пасивността ви прави съучастници на случващото ви, съучастници на собствения ви палач. Добре, аз ви карам следващата седмица отново в така удобно за вас време. Знам, че сега имате ангажименти, адвокат Волева. Щяхме да продължим по-дълго, но днес се налага да включим и Димитър Низамов, Перата, знаете този случай. Не знам вие какво мислите за него като адвокат, но той сега е на скайп линията ни. Той работи активно с един мой колега, Петър Николов. Момент, нека да го включат. И... Ало, здравейте. Здравейте, при мен има две адвокатки. Госпожа Десислава Филипова ми казва, че вие сте работили с... Адвокат Петър Николов и работят активно за подпомагане на майки, чието деца несправедливо са отнети от социалните служби. Знам, че господин Петър Низамов беше повод за да се помогне на Даниела. Той знае много добре за случая, за който говоря. Той беше мотора на тая промяна. Значи ние говорим за Петър Низамов, човека, който няма да го споменаваме само като прострелян и така нататък. Ами един човек, който се занимава и с така високо благородна дейност. Добър ден! Добър ден! Добър ден и на зрителите на телевизия Евроком, както и на вашите гостинки. Да. Надявам се да сте добре заварили да сте. Да. Сега, да кажем... Кажете няколко думи, господин Низамов, за това, което спомена и адвокат Филипова, за благотворителната дейност, за участието ви в фондации, защото за това, какво се случи с вас, за това, че ви простреляха, се изписаха много, много неща. Точно така е. По принцип, аз съм в един черен списък, както на български медии, така и на множество така обществени организации поради моята дейност, но моята дейност не се ограничава с това за запазване на България от мигранти и други такъв вид дейности. Нашата организация, за която стана въпрос, с която основахме заедно с адвокат Петър Николов от Варненска адвокатска колегия, който тази година след спечелването на едно от делата, които заведохме с нашата организация, която се казва Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, стана юрист на годината. Въпросният случай е от 2016 година в края, когато бяха отнети трите деца на една вдовица от Сливен, която вместо да получи социално подпомагане, тя е отшла да пусне заявление в Агенцията по социално подпомагане, но вместо да получи социално подпомагане, на нея и правят капан. След това идват на внезапна проверка от Държавната агенция за закрила на детето в Сливен. Установяват смешни нарушения от рода на, че парапета на балкона не бил достатъчно висок и че едното дете било на 4 години, на 4 години, а другото на 3 години. Момче и момиче и живее и спяли в една стая. Това е една от, тая от причините, които ги накараха да отнемат трите деца на тази вдовица, която се грижи за тях и която ги обича, защото аз занимавах близо година и половина с този случай заедно с адвокат Петър Николов. Въпросния случай ще разкажа малко по-подробно, защото много хора не знаят цялата история на този случай, след като отнеха тези деца. Обича ви направиха репортаж, в който бяха за този случай, но след два дена, веднага след това, почти, може би на някой му стана неудобно в горните етажи на тези социални служби. И веднага се това искам да направим предаване. Да. Че едва ли не, на майката е било вече отворена работа. Госпожа Волева ще коментира сега. Сега, господин Низамов, госпожа Волева ви слуша и адвокат Филипова много внимателно. Иска да допълни нещо към това, което вие казахте. Аз искам да изкоментирам, че Петър Низамов е от новата порода българи,
които всичко, което виждат, го слагат на сърцето си и съответно реагират и увличат други хора със себе си. А не да не ги интересува какво става със съседа, какво става, нали, какво причиняват службите на някого и така нататък. Ние имаме народопсихология, която казва, родителите обичат децата си, децата най-добре се чувстват там. Ние не сме Норвегия. Значи, много съм доволна, че някой е тръгнал да защитава интереси, които не са лично негови. Ама видяхте какво му се случи. Да, така ще е. Докато свикнеме, че народа така ще реагира, трябва да има известна смола, защото всичко може да се случи. Значи да. Трябват повече хора, като... Трябва повече хора и повече смелост. Димитър Низамов, който сега е на открита ни скайп линия. Господин Низамов, наистина това са много важни неща, които правите. Аз не знаех за тази ви дейност, защото онова, което се пише, простреляха перата, 20-30, не знам колко куршума, но вие не мислите ли, че тук има някакъв политически акт в цялата работа? Разбира се, аз живея в моя личен живот и в моя професионален живот също и знам предисторията и причините и мотивите за тези неща. Тъй като ние се оказваме един много сериозен камък, който понякога дори е способен да спъни власти мъщите и затова предполагам, че е предприета тази драстична мерка спрямо мен. Сега да ви обясня малко по-подробно за този случай, защото това не е единствения случай. Ни много други такива случаи сме и се заемали. Дори имаше един случай във Варна, където по същия начин беше отнето детето на 14 години, на 12 години, момиченце, което майка му просто не му била дала телефона и тя се оплаква на директорката на училището и веднага се задействат официалните служби. Отнеха тогава и Фанович, тя се казва Десислава Георгиева, мисля, че майката беше Десислава Георгиева, детето беше Десислава Георгиева и беше сложено в един интернат, във Варна, в който ние установихме в последствие, че след 10 часа вечерта децата се пускат да излизат, където ги чакат сутеньори и съответно разбирате, че те бъдат повличани в неморална дейност, в неморално занимание, вместо да стоят под закрил, защото децата в този период, наречен Гаврос, са под закрила, а те им беше разрешавано след 10 часа. Ние направихме тогава една гражданска акция в самия период, след което социалните сами отмениха заповедта си за отнемането на детето. Докато за Даниела Колева нещата бяха доста по-сериозни, тъй като социалните служби доста ни излагаха и ние не заведохме веднага делото пред съда, тъй като очаквахме, че те сами ще отменят заповедта си от Агенцията за социално подпомагане за отнемането на тези деца. Освен това, тези деца бяха отнети без да бъде връчена заповедта за отнемането им на майката, което е престъпление и ние заведохме с другия адвокат, който е в нашата организация Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, Мартин Пеев от Варненска адвокатска колегия, който се занимаваше с делата в прокуратурата срещу социалните. И колкото знам, съда прокуратурата беше образувала някакво досъдебно производство, но не се стигна до повдигане на обвинения. Впоследствие те ни лъгаха цяла близо половин година, че ще отменят заповедта си, ако ние осигурим на майката жилище и работа. Ние с множество писма до кмета на Сливен искам да изкажа моята благодарност на кмета на Сливен, който наистина ни съдейства за този случай, защото предоставиха официално жилище на майката и след наши молби и след много настояние и публично включително, те осигуриха такова жилище, осигуриха и работа на майката. Да. Впоследствие, вместо за Агенцията за социално подпомагане да отменят заповедта си за отнемането на трите деца, което е абсолютно неправомерно, и което аз бих нарекал и престъпление, защото е станало преди връчването на заповедта на майката. Впоследствие ние бяхме принудени да заведем дело, съдебно дело за връщането на трите деца, което, нали, разбира се, ние го заведохме безплатно, тъй като майката няма абсолютно никакви средства. Аз ви да благодаря, но нека да чуем, защото
госпожа Десислава Филипова иска да допълни това, което вие казахте, господин Низамов. Работата на Петър Низамов и на колегата адвокат Николов, Петър Николов, е изключително благородна, защото държавата търси формални поводи да се отнемат децата от майките им и се дават на трети лица срещу едни доста големи пари месечно. Вместо тези пари да се дават на майките да си гледат децата, аз смятам, че има една организирана мафия. Тоест, социалните работници отнемат децата и срещу някакъв процент ги дават на хора, които развиха цял бизнес. Печелят от това да се издържат, гледайки чуждите деца. Така че адмирации от мое име, адвокат Петър Николов, приза, който получи за юрист на годината заради работата, която вършат двамата, мисля, че е малко на него. Моралната награда е много по-голяма. Адмирации. Много ви благодаря за хубавите думи. Това е цялата истина. Ние го правим само за благото на държавата, защото ние смятаме, че този геноцид спрямо българите, първо да гонят интелигенцията ни, която няма абсолютно никакви шанси за развитие в държавата. Отнемат се деца от родителите, на главно на българи, защото за българите няма кой да ги защити, тъй като няма организации, които да защитават правата на българите. Докато ромските деца има организации, които получават сериозни финансиране от Европейския съюз, както и от други неправителствени организации. Добре, господин Незамов, ако ме чувате, за това ще говорим и в следващи включвания. Аз искам да кажа, че това е нашата самозащита от службите, които би следвало нас да ни защитават. И още нещо, аз искам да го попитам, какво стана с този обиск на дома му, прочетох, че е незаконен. Господин Незамов? Ами ще ви разказа какво стана. Всъщност, след като ми ме простреляха, това е абсолютна лъжа, която се тиражира, че съм бил пострелян два пъти. В момента мога да ви покажа раници ми, които само на един крак са 6 от огнестрелно оръжие, това 6 дупки. Мога да ви покажа, ако искате в момента. Ето това са една, втора, трета, четвърта и пета. Това е само на един крак. На другия крак имам много оплъзвания. Имам и оплъзвания на гърба, на ръката, но това е само искам да оплъгна тази информация. Вместо да започнат да разследват убийците, защото това са убийци за мен, те започнаха много нелогично да разследват мен. Включително беше направен обиск, незаконен, в дома ми. Още на следващия ден, докато аз съм бил в болницата, са издебнали жалеля ми, която е 43 набор, 75 годишна жена, влязли са 5 човека в дома ми, търсили са, обръгнали са всичко, родили са в компютъра ми, след което е най-интересното, след което те пускат искане до съда за нов обиск, което съдът им отказва. Но въпреки това те пак влизат в дома на леля ми, където нали аз пребивавам, и продължават да ровят. Според мен, аз съм абсолютно убеден, че при първия обиск може би е оставено нещо, защото този обиск въобще не е протоколиран. Тоест, той е извършен абсолютно незаконно, без поемни лица, без искане от разследващия полицай и без протокол, който е за извършване на претърсване и изземване по реда на наказателно-процесуалния кодекс. В 8 часа и половина вечерта нахълтаха в болничната ми стая, докато аз се възстановявам от 4 огнестрелни рани, 5 полицая и 1 час се разправяхме с тях, докато ние намерим ключ за автомобила ми, за да могат те да извършат обиск на автомобила ми. На обиска на автомобил ми присъства разследващия журналист Стоян Тончев, който предполагаме познат за много вашата аудитория. Той е един принципен журналист, който също беше нападнат преди 2 години, което наистина беше също опит за убийство, защото той е в момента живее втори живот с няколко импланти в цялото в лицето.
цялото му лице и цялото му изражение е напълно различно от това, което е било при това, но няма да спрем на това. Той присъства на самия обиск и неговите думи бяха, че двамата полицаи, Петър Богданов, това е полицая, който извършваше обиска, е казал на другия полицай, който извършва обиска, след самия обиск, да, го е чул с коя конча, че му казва, цитирам, поне патрона успя ли да оставиш? Това са думи на господин Петър Богданов от областна дирекция на полицията в Бургас, на другия полицай, който участва в обиска. Още другото, което каза Стоян Тончев, е, че според него, поради неестествените им позиции при клякане, предполагат, че може би са имали оръжие сложени в сифовите си, което е трябвало да бъде похвърлено. Но тъй като пред цялото целия обиск и претърсване се извърши пред камера, която е, нали, на журналиста Стоян Тончев, може би те не поспяха. Но намерението им, предполагам, че беше точно такова, тъй като те дойдоха в 8:30 вечерта, когато бях сам с майка ми и те трябваше да извършат обиска само в присъствието на майка ми. Освен това, те не разрешиха обикновени хора, които просто преминаваха в този момент на това място, да бъдат военни лица. Те бяха си подготвили техни военни лица, част от които са служители на областна дирекция на полицията в Бургас. Това е само част от нарушенията, които са, да, извършени. Ами, аз искам да ви благодаря. Не разполагаме с много време, но днес, тези дни, прочетох нещо интересно. Вие сте установили, че нашият министър-председател за известно време е бил в заведение в Чехия с особен режим. Вярно ли е? Ами да, при предното ми пътуване в Прага, на 6 март месец беше, когато основахме тази организация, Европейски, която представлява обединението на патриотичните организации в Европа, които са доказали, че не са контролирани от правителствата. Тогава открих тази информация, проведох множество разговори с лица, които са прибивавали също в този затвор Панкрат през 90-та година. Включително и проведох разговор и с разследващия полицай, който е водил разследването през 90-та година на тази банда, която е била за кражби на коли. Като господин Бойко Борисов, според информацията, е извършвал подпомагаща дейност като отцепка на тези крадци на коли. Пребивавал е 8 месеца в този затвор, затвора Панкрат е един от най-строгите в Чешската република. Тази информация ние знаем от това, но имаме информация, че документите и досието на Бойко Борисов е изтрито от службите, но са останали записите в затвора в Панкрат. Да. Не искам да разкривам повече информация, защото очаквам да мога да го докажа с документите това твърдение. И мисля, че трябва да ни оставите няколко месеца, за да можем да го направим това. Аз искам да ви благодаря и да приемете поканата да ви включим отново в нашето предаване утре или в следващи издания, да продължим този разговор. Останете още малко, за да чуете заключителните думи на адвокат Волева и адвокат Филипова. Особено за финала. Какво ще кажете? За финал ще кажа, че трябва много повече такива предавания, много повече такива изказвания, да се дава трибуна на такива хора, а не на хора, които говорят тезисно и които им е дадена задача да защитават определени клики, или да кажа, или общности. Да. Значи, трябва да се знае, че има хора, които не са съгласни, които са готови да се противопоставят на статуквото и са готови да поведат и други хора. Държавата ни боледува, вижда се колко различни проблеми бяха посочени и наистина трябва да сме много активни, да има повече хора като Петър Низамов, като адвокат Николов, борци и хората да не си оставяме съдбите в чужди ръце и да си ги хванем в нашите. И така, аз ви благодаря. Благодаря на Петър Низамов Перата за това включване. Много благодаря и скорошно оздравяване. Много ви благодаря. Аз си пожелавам все така да работите в принос на българите и на народа.
както и благодаря и за хубавите думи на вашите гости, юристи. И се надявам някой ден да можем заедно да работим за благото на България и за благото на държавата, защото освен с фактически действия, те са необходими и правни действия, за които ще са необходими повече юристи, такива, които мислят за българския народ и по-малко за джоба си и за банковата система. Благодаря ви много и благодаря и на зрителите ви за търпението. Благодаря ви, Петър Незамов, Перата, в скайп връзка. Благодаря и на вас, адвокат Волева, адвокат Филипова. Обещахме се следващата седмица да се видим и да поговорим по-подробно по тези проблеми и други, защото той постави доста интересни неща, които искам да обсъдим и с вас. Аз, например, казвам, че ние сме свързани, ние сме така олицетворени на тази тема, но мисля, че ние живеем в този живот и много, може много по-широки теми да... Аз, например, но, за себе си... Ето, например, кажа, ние че тези мога да обсъждам. Дни четяхме за Петър Незамов Перата, но никой не погледна и от тази страна на живота му, това какво прави друго. Точно така, трябва да се говори по всички теми. Да. Благодаря за смелостта да ни поканите, тъй като българските медии се страхуват да говорят на тема банки. Знаем, че те са основния им работодател и така им запушват устите. Ние не сме казали нищо лошо, просто да се промени законодателство. Дори и това да не сме да го кажете. Да. Хвърля се тъмнина. Благодаря ви много. Сега е време за реклама.